И здравейте хора, днес ще ви покажа как игра с Пайпър на Wipeout. Лего мапа, да го видите. И ако искате още такива видеа на Brawl Stars, се абонирайте за канала Скамбанката. Айде нека започваме. И ето на сега в игра. Има и друга Пайпър. Сега просто искаме win. Рето базоватер. Не. Не. Аз знаеш, че ще да е към мен. Дабл тейкдаун. Наравно сме. И накрая на видеото ми оценете геймплея. Още 4 кила. Бъде. Ще изиграем още една игра. Една сега в игра. Окей. Тук бие екстра демидж. Така играм на Star Power. Дет. Окей. Що не си използвам гаджета? Гати. Хайпър ще го използвам просто, нали, трябва да до тях. Защото не искам, нали, да го използвам на празно. О, 4 кила. 3. Win. Мим. Underdog. Хубаво. Гът. Това е от мене. Абонирайте се за канала Скамбанката и ай чао.